Часът е 8:30 и е време за закуска. Обикновено не закусвам толкова рано, но тъй като днес съм втора смяна училище и тренирам сутрин, ще трябва да хапна нещо съвсем леко, а както правя обикновено, когато съм втора смяна на училище, и след около час да отида на зал, за да може да ми стигне време след това да се върна, да хапна, да се оправя, да се направя храната за училище и да отида. Затова сега това, което ще си направя, го правя доста често, когато трябва да отида по-рано на зала, и то доста бързо. Ще видите, закуската е супер лека и супер вкусна. Ето това представлява моята малка закуска преди тренировка. Както видяхте, сложих 30 грама овесени трици, вода, след което я стоплих в микроволновата, тъй като разполагам с такава. Сложих 15 грама протеин, след което разбърках, и след микроволновата добавих още малко вода, за да може да се разбърка и да стане ето такава кашичка. И сложих и 20 грама кашу. Както виждате, прилича малко на мляко с ориз, но е супер, супер вкусно. Обожавам топла кашичка. Топля. С баща ми отидохме да вземем пратката ми от Jim Beam за този месец. Те са два кашона, в един има нещо за вас. Подготвила съм ви нещо. Между другото, откакто получавам продукти от Jim Beam, баща ми всеки път идва с мен да вземе пратката, тъй като тя е доста тежка всеки път и няма да мога да я нося сама. Благодаря, тати. Сега ще видите какво има вътре и след това вече тръгваме за зала. Първото нещо е за радостин. Много добре започваме. Този месец реших да пробвам протеин на прах от Beast Pink на Jim Beam. Ям-ям, този е с вкус на бял шоколад и кокос, нещо по-различно, да не взимам само шоколад. Изглежда много симпатично и съм сигурна, че ще ми хареса. А следващото нещо е омега-3. Взела съм по-отделно 120 таблетки, тъй като в сайта бяха изчерпани тези, които са 240 таблетки. Взех две отделни. Тази добавка е за ставите, взех я за брат ми. Той ще я пие. Следващото нещо като добавка е цитрулин малат, тъй като ми беше свършил вече от доста време, се каня да си поръчам. Имам два соса от болонезето, тъй като бях споделила, че много ми харесва. Също така моят шоколад и с вкусна ягодка. А сега е време да ви покажа как ми стоят новите дрешки от Jim Beam. Този месец си взех два нови клина, две бюстиета и една тениска. Това е едно от новите ми бюстиета в розов цвят. Тук долу има няколко пъти логото. Това е гръбчето. Съвсем изчистено. А това е един от новите ми клинове. Както виждате, ми е доста голям. Размера е XS, но просто на този етап всичко ми става голямо. Към дрехи. Много е удобен, честно казано. И аз преса. Това е тениската. Много ми харесва. Аз, както знаете, обикновено я връзвам. Тук долу, възела, който правя, между другото на момичето ме питаха, сега ще ви покажа възела. Така, хващам ето тук долу, събирам тениската, след което на средния пръст правя една завъртулка и то се получава като кръгче. Издърпвам това кръгче, оп, не стана, чакай. Завъртулка. И това просто го бутам през кръгчето, което се е получило, и издърпвам навън. Изтягам. И се получава ето това възлече.
Мисля, нищо особено, но много добре стои. Сега ще ви покажа второто бюсти и вторият клин. Между другото, те не са комплект, но супер готно се мачнаха, защото вижте този цвят и вижте този цвят от клина. Супер яко. Бюстието е малко по-различен модел, по-интересен. Гръбчето е по-изрязано и супер много ми харесва. А ето го клинчето. Това са ми продуктите за този месец от Jim Beam. Благодарим за пратката. Също така има линк към сайта на Jim Beam. Също може да влезете, разгледате нещо и ако решите да си поръчате, да използвате кода ми DRUMEVA5 за 5% отстъпка на цялата ви поръчка. Като искам да ви кажа, че кода ми важи за продукти на Jim Beam и на Beast Pink, тъй като скоро ме попитаха защо не могат да си поръчат от сайта на Jim Beam, но от друга марка добавки. Кода ми важи само за Jim Beam и Beast Pink. Също така благодаря на всички, които си поръчват с моя код, оценявам го. Благодаря за снимките, които ми изпращате в Instagram, репостам ви сторията, чета ви съобщенията, отговарям на всички. Ако все още не съм отговорила, ще го направя. Сега, докато текат кадри от тренировката, ще ви дам и малко апдейт за това как върви свалянето. Тези, които са гледали предишният епизод, знаят, че бях стигнала за стой около 2 седмици, теглото ми не помръдваше и реших да добавя кардио 3 пъти в седмицата по 200-300 калории. И последният епизод беше снет на 30 март, тогава бях 55,3 кг, а днес сме 18 април и съм 54,1 кг, което означава, че за 19 дни съм свалила 1 кг и 200 грама, което е супер. Но освен кардиото, също така тези 19 дни увеличих доста леката с физическа активност, т.е. ходенето, тъй като, както някои от вас знаят, бяхме в Германия за 5 дни и там вървяхме доста. И да, общо взето е това. Сега продължавам на същите калории и макронутриенти, на които ви казах, че съм в предният епизод от поредицата и продължавам със същото кардио. Докато стигна нов застой след това, или ще увелича кардиото, или ще намаля храната, ще видим, ще ви държа в течение. Fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on. Ето по този начин изглежда моята протеинова каша след тренировка. Трябва само да я разбъркам. Както виждате, има малини и фасолчо масло, мюсли. Отдолу има кисело мляко и извара. Ето това е протеин порич от Jim Beam с вкус на банан. Сега трябва просто да го разбъркам цялото това нещо и да го хапна. Това е толкова вкусно. Препоръчвам ви да си го направите. Като разбира се, ако не разполагате с такава протеинова каша, може просто да използвате овесни ядки или трици. Много е вкусно. Хапнала съм се. Сега започвам да си приготвям храната за училище, като трябва да побързам, защото след 23 минути съм на училище. Както винаги ще закъснея. Обикновено обичам да си правя нещо по-просто за училище, например сандвичи или яйца. Яйцата избягвам да ги правя, тъй като, честно казвам, малко миришат тези яйца и не е много приятно за останалите. Гледам да си взимам, както казах, някакви сандвичи, плодове, зеленчуци. Разбира се, може да си приготвя на вас това, което ви се хапва. Най-важното за мен е калориите и макронутриентите, които трябва да изям на края на деня да бъдат спазени. Тоест, гледайте това, което си правите да хапвате на училище, да бъде съобразено с дневните ви калории и макронутриенти за деня. Сега нека да ви покажа какво аз ще си направя за днес. Ще си направя мини сандвичета с котич чиз и домати и ще си нарежа и малко краставичка. Между другото, обожавам котич чиз, сандвичи, особено с котич чиз. На вкус е наистина доста добро и препоръчвам да го пробвате, ако все още не сте. Готови с
храната за училище. Много бързо, лесно и много вкусно. Колко оценки имам? 8. А трябва да са 3 оценки. Ами, трябва да са най-малко. Добре. Хора, свърших училище и до сега бях на кафе с една моя близка приятелка, която сме заедно от първи клас. И дет. Боим за това да го стриш. Ми! Здрасти. Тя живее в Германия и тук за кратко време се обади да се видим. Може да кажеш на хората, които искат да отидат да живеят в чужбина, как е в Германия, защото има много хора, които искат да учат в Германия, например. Депресиращо ли? Много. Не, повечето българи наистина се връщат наобратно, защото не могат да свикнат с менталитета, който е в Германия. Виж колко е скучно, само погледнете. Не, слушам. Ай, отговори си и слежаме и затваряй. Да. Хубаво е, човек иска да се реализира, има повече перспективи, но българското си е българско. Тук си е много по-хубаво. А затова винаги се връща. Е, да, ма си живееш там. Живея си там, защото уча малко медицина, малко. Да, тя още трябва да завърши, има една година. Или... Една година. Още една година, да. Втора година съм, трета година карам. И после да. Сметам да се връщам да правя други работи. Това е правилният избор. Кажи нещо на немски. Бай, чай, че го сбъркаш. Това да го изрезиш. Забрави езика. Сега нарочи ще го вкара, аз съм сигурна. Давай. И виншо их ален ен шънен так. Той? Пожелавам ви хубав ден, какво да кажа. Какво да им кажа? Даум хох, даум нах обм. Да харесат видеото, каза. Йея, subscribe, guys. И така, но сега тя си хваща автобуса. Който ще изтървем, защото искам да погледнете само колко е часа. Чакай, къде? Той не мога фокусира. Фокусирай, това пак да го изрежа. Да, ще се изрежа. Просто да го са. Трепея, трепея. Чакай, стой. Оби, а, ето, 7.52. Ами, а часа е в, автобуса е в 8. В момента да. Имам такава сценична. И много се радвам, че се видяхме. И да. Се виждаме годината един път, но... Обаче сме останали много близки приятели. Да. Приятелки. Приятелки, да. Говорим са български. И така. И се надяваме да се виждаме по-често в... Ще снимаме да, аз се надявам тя да се върне в България, да може да я виждате до... по-често в моите до... видеа. Те са с Радостин ще ме осиновят. Ооо, Радостин не чули. Новото ни дете. Новото ни, не че ме старо. Първото. Да. И така, аз също се прибирам след малко. Ще снимам последното си хранене за деня. И трябва да си оправям багажа, защото пак ще заминавам за къде? За къде? За София. За моят втори дом. Чао, Иве! Студено ми е, нямам търпение да се прибера, ще трябва да си хвана автобуса, в момента съм на гарата. Си хвана автобуса, часът е 8, ще хапна, ще се направя последното хранене и тази вечер мисля да гледам първи епизод на Game of Thrones. Нямам търпение, най-накрая малко релакс да погледам сериал. Вече съм в къщи. В момента стегля Game of Thrones. Нямам търпение да гледам серията. И както видяхте, си направих за вечеря две цели яйца, които сварих, за да може да си ги сложа в салатата с маруля и краставичка. Почти хапнах всичко. Още малко ми зарежда серията. И ще я гледам, имам още малко калории. Смятам да си нарежа ябълка, тъй като имам оставащ въглехидрат. И може ябълка и още нещо, ще видя след малко. Ще ви покажа какво ще е то. Пускам серията. Ще гледам. Йей! Има ли фенове на Game of Thrones? И това е последното нещо, което ще хапна с деня. Ябълки с
безкалоричния сос от шоколад, от този на Jim Beam. Заедно с серията ще го хапна и приключвам с яденето за деня. И също така е време да приключа с петия епизод от поредицата. Надявам се видеото да ви е било интересно, не се случи нещо кой знае какво. Това са нещата, които ям в училище обикновено и най-често. Разбира се, както казах малко по-рано, може да си правите каквото вие искате, но да бъде съобразено с калориите и макронутриентите ви за деня. Благодаря ви много за гледането, ще се видим съвсем скоро в следващия клип. Чао! Set my heart